В автогара Юг прозвучаха стихове за баба Марта, а пътници и служители получиха ръчно изработени мартенички. И донесла е надежда, бяла и червена прежда, а после с чичи полет идва и самата пролет. Там до портата я чака, вижда на кривелка опатка, скитка здраве, че покличи своята пенда да закичи. Възпитаниците на театрална школа Детско царство раздадоха мартенички и на пътниците в градския транспорт, посочи ръководителя на групата Атанасия Петрова. Инициативата е благотворителна, нарича се Подари мартеница, вече за трета поредна година, заедно с Бургас Бус и община Бургас. Малко след като раздадем мартениците тук на автогара Юг, ще се пренесем на спирката, която е централната до автогара Юг, където ще подарим мартеници на шофьорите в автобусите. За мъничко ще се качим, с маски и ръкавици сме, няма никаква опасност, мартениците са пакетирани. Мартениците са изработени от деца от 33 детски заведения. Част от тях ще бъдат раздадени в здравните заведения на Бургас от служители на общината. Виолета Тасева, БНР Бургас.